Супер сте! Супер сте! Опа! Айде! Тука така! Кой идва тука? Чакайте, чакайте! Как така двете една върху друга седнахте? Момчето във средата! А, така! Двама се кара, третия печели! Ето! Yes! Yes! Айде! Супер си. Момче, трябва да е по средата, защото сте две момичета. Трябва да чакай да даде. А, къде отиде третата тога? Кой не си е свалил? Красен? Да, чакай, аз ще ти го сложи. Ти тук ли? Добре. Кой трябва да махнеш? Това е отгоре. Чакай да отвориме копчето. Чакай. Си пораскал много. Дай сега така. Добре, сега ще я дадем. Даро, ето на Даро. Аз ще я сложа. Добре. Дара, погласнала си, а ти по-скоро имаш и отдеден ден и още по-голяма ще станеш. Ели? О, готова си. Ми не мога да ти я сложа нищо. Вие гледате ли се като има наше отдаване, а? Да, и харесват ли ми, мама, тати, гледаме. Искаш ли да ми я дадеш тая диадемка и аз ще я върна после? Благодаря, май, каква е хубава направо и аз да си я взема за мене си.